Колко ли вида извънземни има в космоса? Трябва да са много. Би било доста наивно да вярваме, че човечеството е единствената раса. Вселената е изпълнена с много неразгадани мистерии. Няма как да знаем колко извънземни живеят в нея, но можем да говорим за това колко вида са известни на уфолозите днес и какви са техните индивидуални особености. Извънземното е неопределено понятие. Нашите познания за това колко вида извънземни съществуват се основават на информация, получена от хора, контактували с тях, които твърдят, че са успели да посетят космически кораб или да говорят с извънземни. Информация за тях от медии, а също така и специална наука, наречена екзобиология, която ни дава по-точна информация за различните видове извънземни. На база разказите на свидетели и резултати от проведени изследвания, уфолозите стигат до заключението, че има няколко раси извънземни, които се различават едни от други по външния си вид. Всяка раса се определя от своя темперамент и уникални характеристики. Нека сега разгледаме различните видове по-отделно. Инсектоиди. Те са хуманоидни, приличащи на насекоми по свой собствен начин. Инсектоидите са изключително рядка извънземна раса. Те се характеризират с големи изпъкнали очи. Крайниците им имат причудлива форма. Инсектоидите имат невероятни характеристики, които им позволяват да извършват космически пътувания с много висока скорост. Извънземните от този вид могат да издържат на ускорение до 40G или колосални гравитационни натоварвания. Не само по време на спиране или бърз полет на космическия кораб възниква силен гравитационен шок. В случаите на рязка промяна в посоката, внезапно спиране с пълна скорост или моментална промяна на курса с 90 градуса. Циолковски изследва характерните свойства на насекомите. Той изучава хлебарки и провежда тестове върху тях. Той е един от първите учени, които установяват, че насекомите са в състояние да издържат на огромни ускорения и големи разлики в гравитацията, много по-добре от бозайниците и животните. Трипръсти гиганти. Тези извънземни са били виждани най-често в Долна Саксония, Германия. Отличителните черти на тази раса са големият ръст от 2 до 3 метра, големи светещи очи, както и огромна глава. Ушите и носа им не изпъкват. Представителите на тази раса имат специална кожа, която има светло-син оттенък. Хуманоида има тромави дълги ръце само с 3 пръста. Уфолозите са установили, че представителите на тази раса са мъже. Забелязано е също, че тези гиганти никога не се появяват сами. Те биват придружавани от цяла свита лилипути, разбира се, също от космически произход. Рептоиди. Рептоидите са много интересни извънземни същества. Този вид получава името си поради люспестата им кожа. Освен това, рептоидите са студенокръвни, като земноводните. Те имат несъразмерен нос и дълги ногти по крайниците. Страшните им очи светят в жълти и зелени оттенъци. В областта на носа и устата те имат тъп придатък, което придава на тези драконоподобни същества почти човешки вид. Някои твърдят, че рептоидите се характеризират със склонност към агресия, както и към сексуално насилие срещу представители на човешката раса. Други пък дори оприличават тези извънземни на Сатана и неговата армия. Смята се, че извънземните от този вид са представители на тъмните сили на Вселената, принадлежащи към демоничната сфера. Според някои съобщения, всяко споменаване на името на Христос предизвиква негативна реакция сред рептоидите. Има дори предположение, че именно представителите на тази раса са прототипът на библейската змия, която е изкушавала Адам и Ева в древни времена. Запознатите смятат, че рептоидите имат много мощна енергия, но в същото време са изключително мили и чувствителни същества. Въпреки това, мнението за тяхната враждебност към човечеството все още е по-често срещано. Джуджета. Космическите джуджета, за разлика от рептоидите, са мирни същества. Обикновенно те придружават други, по-старши хуманоиди. Има обаче и наблюдения на единични посещения на Земята от космически лилипути. Как описват уфолозите извънземните от този тип? Ръстът на тези същества е около метър. Ръцете на джуджетата са дълги и много тънки, с по 3 пръста. Те се провисват чак до земята.
Това обаче не пречи на джуджетата да се движат бързо, както и да бягат от любопитни преследвачи. Така че появата на космически джуджета може да изглежда и доста забавно. Що се отнася до характера им, той е добронамерен. Джуджетата обикновено са облечени в сребристи скафандри. На лицето им има тънък филм, който покрива носа, устата и ушите, като маска. Изглежда, че джуджетата крият външния си вид от нас, оставяйки само очите си на показ. Синтетични работници. Тази раса има свои специфични особености. Смята се, че техните представители са способни дори на телепатия. Ръстът на тези същества е около 1 метър. Техният интелект се сравнява с този на пчелен рояк. Представители на тази раса са виждани главно на борда на техните космически кораби, както и в подземни бази, създадени от тях самите. Сиви хуманоиди. Растежът на сивите хуманоиди също е малък. Той варира от 0,9 до 1,20 м. Представителите се отличават със слабо тяло и недоразвити крайници. Пръстите на сивите са много тънки, с лепкави вендузи и остри ногти на върховете. Класическият образ на представителите на тази раса е следният. Огромна глава без коса, сива кожа, леко изпъкнал нос. Линията на устните е слабо дефинирана. Свидетелства за сивите извънземни са получени главно от жители на Америка. През юли 1947 година в щата Ню Мексико, град Розуел, се случва небезизвестната катастрофа на извънземен космически кораб. На мястото на инцидента са открити останките от сиви хуманоиди. Учените правят аутопсия на телата и установяват, че структурата на вътрешните органи на тези извънземни е удивителна. Те нямат изходни отвори и храносмилателна система, а вместо кръв имат непознато вещество. Патолозите също така не откриват черен дроб и сърце. Може би тези органи липсват при хуманоидите. Що се отнася до мозъка, неговите нервни тъкани се различават значително от човешките. В него няма сиво вещество, но мозъкът е добре оформен и има много добра структура. В щата Тексас са заснети останките на кораба, на който са открити телата на сивите извънземни. През 1947 година в Съединените щати посещенията на тези същества са много чести. Изглежда, че страната е избрана за тяхно изследване спрямо хората. Американските власти са били сериозно обезпокоени от честите посещения на неканените гости. Те сериозно обмислили възможността за масово нахлуване от извънземните и са започнали подготовки за това. За щастие, такава инвазия така и не се е състояла. Сред сивите има интересен вид, познат като сиви с дълги носове. Ръстът на тези същества е около 2 метра и 40 см. Тези извънземни имат генетична структура, подобна на насекомите. Те нямат външни полови органи. По отношение на хората те са изключително агресивни. Смятат се за група от Орион, чиято основна цел уж е да завладее човечеството и да го пороби. Група Сириус. Според някои сведения, групата Сириус, подобно на сивите, е замесена в отвличания. Растежът на тези същества е около 2 метра. Имат руси коси, късо подстригани. Очите им са сини, с вертикални зеници, като тези на котките. Предполага се, че тези същества са част от група, която е пристигнала от Орион, за да поеме контрола над нашата планета. Споделете мислите си в коментарите, пишете какви теми ви интересуват и ни последвайте. Много интересни неща предстоят в канала, но това, което е много важно, е вашата активност. Можете да харесате видеото, направете го и ако съберем над 2000 харесвания, ще пуснем продължение на темата.